У нас Бялото братство посрещна своята нова година край Седемте Рилски езера. За ритуала Паневритмия, който се изпълнява от 86 години, се събраха последователи на Петър Дънов от цял свят. Това е слънчевата година на последователите на Петър Дънов и на всички християни, една от най-уважаваните дати в духовното братство. Тук се събират хора от 4-те краища на планетата. На този ден, преди около 2000 години, всъщност Христос се кача на плоята Тавор и се преобразява пред своите 3 ученици. Смятам, че това и в символично и духовно отношение има своето значение. Простата причина е, че когато човек вникне в духовното, тези процеси оживяват вътре в него. Тази година най-многобройни бяха представителите от Франция. Сред тях беше и Андре Рено, открил учението на Петър Дънов в Париж и вече 50 години го прилага в живота си. Много важно е да бъдеш пречистен отвътре, за да практикуваш това учение, да уважаваш живота и заобикалящия свят. Само тогава можеш да разбереш истинската природа на Бога. Идеята за вътрешно преобразяване, за нов начин на мислене и на живот с любов, светлина, хармония и милосърдие обединява събралите се на Седемте Рилски езера. Кулминацията на днешния ден е танцът Паневритмия, чрез който, според Бялото братство, човек може да преоткрие божественият първоизточник и да се хармонизира с него.